Но опит е направен в момент, в който в Южнокорейската столица СЕУ пристигна американският вице-президент Майк Пенс. Той е бил информиран за неуспешния опит, като информацията е предадена и на президента Доналд Тръмп. Не е ясно какъв тип е била ракетата, но най-вероятно е балистична. Преди ден Северна Корея организира голям военен парад в Пхенян по повод 105-та годишнина от раждането на своя основател Ким Ирсен. На парада бяха показани оръжия, за които се предполага, че са нов тип балистични ракети. В изявление на Външното министерство на Южна Корея се посочва, че опитът за изтравване е демонстрация на сила, която застрашава целия свят.